Thank you.
Здравейте, малки, големи и още по-големи момичета и момчета на най-красивия град – Димитровград! Днес всички вие сте най-красивите цветя, защото имате празни, нали така? Имаме си много ателиета, където можете да отидете, да си порисувате, да си поиграете, но преди това, нека ние тричките, аз, Хриси и Светли, ви покажем едно малко вълшебство. Айде така, елате пред нас, за да видите какво ще се случи в този час. По-спокойно, какви са тези нерви рано от сутринта? Колата ми е повредена, ще вървим пеша до училище. Мамо, слушай ме какво! Писна ми от твоето училище. Омръзна ми, вече не искам да ходя на училище. Искам да бъда във ваканция и да приключа с това училище. Момент, миличка, това училище е нашето лека нощ! Това е нашето училище. Всички заедно се грижим. Да знаете, да смятате, да говорите правилно български език. Тихо! Сега говоря аз. Днес... Да не би да трябва да хоря. Трябва, да. Да не би да трябва да хоря и на уроци под цигулка днес. Момент. Да, и цигулка. Днес, когато се върнеш от училище, заповядай, ако обичаш. Имаш стихотворение по български език.
Аз съм българче, обичам. Момент, момент, не се разсейваме. По околен свят трябва да се припише урока. Какво са високи планините? Точно така, две страници, 73-та, 74-та, по математика. Добре, добре, още нещо. Накрая цигулката. И купи хляб. Добре, мамо. Хубав ден. Нямам избор. Тръгвам на работа. Ще трябва да уча, ще трябва да ходя на училище, ще трябва да купувам хляб, ще трябва да... Всичко това трябва да го направя аз. А кога ще играя? Кога? Защо не може всичко да се случва така, както аз искам? Защо не... Прекрасен ден, радвам се да те видя. Защо не се появи тук една фея, която да направи вълшебство и да превърне всичко в празник? Тук не съм само в приказките, Хриси. Годи се. Аз съм феята от приказките. Не, не сънуваш. Сънувам ли? Не, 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 истинска аз... съм, пипни ме. Аз вече това се събудих. Да, съм. Истинска ли съм? Че коя си? Ами аз съм феята на знанието. Така ли? Да. И ама аз не искам да знам нищо. Искам да празнувам. Искам да не ходя на училище. Искам да не ходя на уроци. Искам... А ти искаш ли да ходиш на училище? Да. И дядни децата не. Искат да ходят на училище. Аз ти не искам да ходя на училище. Ами кога ще се научиш? Моля те, направи вълшебство. Моля те. И превърни всичко в празник. Добре. Моля те. Съгласни ли сте днес да празнуваме? Ама силно да чуя. Добре. Тогава, абракадабра. Айде всички заедно. Айде всички. Абракадабра. Симсалабим. Нека всичко тук в празник да заблести. И всички тук ние да се появиме като едни много-много щастливи деца. Дето е така да се подкачаме. И направим ли? Айде малко да се подкачате. Хоп. Ляво кръче. Направим ли вълшебство? Ами не виждаш ли, че да превъртим и сега да въртаме! Да превърнем! А сега, когато е празник... Какво се случва, мили моя? Мила моя, ти на училище днес ще ходиш. Мамо! Не, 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 не! Днес е празник за децата! Ти ме излъга и аз сега ще празнувам заедно с всички деца! Защото аз Димитров град всички и се превръщате в дечица и искате много, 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 много да празнувате. Омагьосах ли ви има? И да танцуваме. И да рисуваме. И да пеем. Заедно, деца и родители. И още много да играеме. И има да много вълшебства, много изненади. Да. Така че, айде сега да ви кажем какво ще се случва тук по цялата алея. И знаете ли, че накрая май има и вкусен сладолет? Някой ще си хапне ли? Само да не ви заболи гърлото. Само по един сладолет. Нали? Добре. И така. Площад България ще се превърне в космическа галактика. Днес ще имате възможност да творите, да танцувате, да пеете, да се забавлявате. И с вкусен сладолет за награда да се изненагате. Като за начало, може да ходите в космоса на играта Разходка в космоса. След това да изработите на нашите работилнички ракети и звезди, шлем, календар и да изпитате звездни емоции с отцветяване на гипсови фигурки. На работилничка звездни сетове ще можете да разгледате устройството на телескопа и да инсталирате софтуер на телефона си на звездното небе, как се вижда през телескоп. За по-малките, които много обичат да се превръщат в различни герои, ще бъдат нарисувани личицата. А след това самите те ще могат да се оцветят рисунка с усмивка на тема «Смус». А ето там пред общината ще има... До двата големи надуваеми батута. Точно така, пред атракционите ще има една огромна кола, на която ще може да се снимате в... А след това сами да си изработите малки колички, точно турите, които ви очакват там. Да, това е работилничката на Язаки
и колата е в нормален, реален размер. Толкова значи, е голям. Значи, много интересно. Така че пиколили навсякъде, за да видите всички изненади, които днес община Димитровград и лично кмета господин Иво Димов се погрижиха, за да бъде този празник толкова пъстър и весел. Аплодисменти, мили хора! А да не забравяме, че ето там на площад Поезия ще има и корабни пътешествия. Да, от 13 до 14, т.е. от 1 до 2, ще има ден на отворените врати с духов оркестър Димитровград в зала Жул Леви. А при нас какво ще се случи тук? Дали някой знае? Какво? Всички очаквате много танци и забавления, така че нека да си подадем ръце и по двойки да си кажем: здравей, какъв прекрасен ден! Айде всички да си хванем по едно другарче и започваме да танцуваме! Я тук ела с мен сега ти. Значи? Да, айде хващайте се! Всички да си хванат другарчета, може и мама, може и баба. Айде да показваме ние. Хайде, потанцувай с мен. На-на-на-на-на. Може да танцуват и мами, и баби, и татковци, и дядовци, всички. Прекрасен ден и пак. Здравей, какъв прекрасен ден. Радвам се да те видя. Хайде, потанцувай с мен. На-на-на-на-на-на. Подай приятелски ръце. От сърце, от сърце. Довиждане, приятел ден. Здравей, какъв прекрасен ден. Радвам се да те видя. Хайде, потанцувай с мен. На-на-на-на-на-на. Подай приятелски ръце. Вие пък откъде се взехте? Ма чакайте, чакайте. Как така? Да не сте се изгубили? Откъде дойдохте? Напротив. От яханта с пипера. Всички се хващаме на любимото. И как се казвате? Той се казва Стоян, а аз Диомана. Тези имена ми звучат познато. Ще ви спомня. Мила Диомана, там сте на
майките, и татковците, и бабите, и дядковците да не ни гледат, а да се включват и да танцуват с нас. Все пак всички сме такива и пораснали деца. Музика, моля, маестро! Хайде сега да хапа или с който сме дошли тук, по двойки да танцуваме. Гледам те, отново сме деца, ако искаш да погледам да... Айде, мами! Нека да се забавляваме всички! Виждам те, гледам те, ако искаш да погледам да направим ви сега. Айде, come on everybody! Clap your hands! Come on, let's do it again! Look like we can last summer! Oh yeah, let's do it again! Look like we can last year!
всички да се хванем на розовия парашут, за да ма направим една голяма първоюнска въртележка. Сега, хващаме се с лявата ръчичка, дясната навън и завъртаме нашата... Айде сега, тръгваме бавничко напред, за да завъртим нашата голяма въртележка. Давайте две ръчички! Първо рани, сладо рани, то пазани, от кокосто всички ние сме. Желаещи лица да заповядат. Първо рани, сладо рани, то пазани, от конкурсто всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Очакваме още дичи. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Давай, е си още място за нашия втори парашут. Just like it all.
да танцуваме рок-н-рол. С глава, хайде всички да танцуваме рок-н-рол. Рок-н-рол с глава. Хайде бързо да направим кръче с глава. С глава, с глава, що ми личиш рок-н-рол, а танцувай с мен. Рок-н-рол сега. Хайде бързо да направим кръче с глава. Я тебя скотия, ты чем с чопом верния, ты сил на меня.
хванем за ръчички. Правим един голям кръг. Сега главата на змията, когато се спре до всяко детенце, ще премине нея и ще се хванете за нея. Айде главата да покаже. Дойде при нас, ще пляскаме с ръчички всички. Айде да разширим малко гърга назад. Ладенци. Сега да видим. Рожда се змията, запълзейки през гората, търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Рожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, пълзейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти?
ти да станеш част от нея. Разхопя се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхопя се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Още веднъж. Разхопя се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Още веднъж. Аз продължаваме на бачето. Ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея? Разхожда се змията, ползейки през гората и търси своята опашка. Искаш ли и ти да станеш част от нея?